Добър вечер, уважаеми зрители! Както винаги, ще започна с кратък анонс за събитията от седмицата, които според мен са важни и се струва да се отбележат и някакси стоят в страни от информационната плява, която избуява на практика от всякъде. През миналата седмица ОПЕК взе решение да намали добива на петрол с 2 милиона барела на ден, считано от 1 ноември. Това се случи в отговор на наложения таван на цените на руския петрол. Естествено, американското правителство реагира много остро. Междувременно, обаче, държавният дълг на Съединените американски щати достигна рекордното ниво от 31 трилиона долара. Тоест, целият свят кредитира в момента американската икономика, която очевидно се задъхва. Тази новина се прокрадна мимоходом и никой от новоизбраните политици не й обърна особено внимание. Повечето от новите представители в българския парламент се заеха да оплюват Украйна, да оплакват Украйна и да громят Русия. Но почти нищо смислено до момента не чухме за бъдещето на нашата икономика и за това откъде и на каква цена ще набавим енергоносители. Всички се държат все едно, че разгрома на Русия е близък и след това идват светли дни на благоденствие. В същото време еврочиновници от името на държавите членки задълбочават икономическата криза, налагайки нови и нови санкции срещу Руската федерация. Аз мисля, че трябва да спрем да гледаме на един ситуационен съюз, какъвто е европейския, като на свещена крава. Защото вече има нови реалности и който не се съобразява с тях, много скоро ще слезне от политическата сцена. Санкциите срещу Руската федерация са наложени от еврочиновници и никой не е питал народите в Европа дали искат да фалират в името на евроатлантизма. Евроатлантизъм, който започва да става вече все по-непопулярен. От своя страна, партията на така наречените европейски социалисти в проект на резолюция призова за увеличаване на военната помощ за Украйна, засилване на санкциите срещу Русия и не на последно място спешно приемане на Истанбулската конвенция от европейските държави, които още не са го направили. В това число и България. Явно според господин Станишев този дневен ред е от полза за европейските народи и това е пътя за тяхния просперитет. И в този ред на мисли може би за ПЕС би било по-добре, а и логично да започне да се оглежда за друг по-надежден от БСП партньор от нас, като например Демократична България, които изцяло отговарят на идеологическия им профил. Би било много добре също така някой да попита Станишев какво точно постигна ПЕС и намира ли своя престой като ръководител на организацията за успех и как точно добри практики, кои точно добри практики би приложил в БСП, която според него трябвало да бъде реформирана. За негови сведения, влиянието на ПЕС се е свило единствено до агонизиращата Германия, а в Източна Европа партиите членки вече не са парламентарно представени. Тоест, голяма част от тях са маргинализирани и е въпрос на време да престанат да съществуват. В същото време и в Европейския парламент се проведе заседание и бе гласувана и приета резолюция на 6 октомври с повече от 2/3 от гласовете на членовете на парламента. В тази резолюция евродепутатите призовават за мащабно увеличаване на доставките за оръжие на Украйна. Забележете, призовават. Естествено, нито един български евродепутат-социалист не е бил против. Нещо повече. Петър Витанов и Цветелина Пенкова са гласували за, а останалите трима въобще не са гласували. Явно просто не са били на работа в този момент. Браво на реформаторите Станишев и Витанов. Хората, които ви пратиха с гласовете си за БСП на Горбет в Брюксел, точно за това жадуват и се молят. Още оръжие и санкции, или иначе казано война, смърт, разруха, глад. В документа, гласуван в четвъртък в Страсбург, те призовават европейските държави и други страни, подкрепящи Украйна, да увеличат мащабно военната си помощ, особено в области,
поискани от украинското правителство. Украинското правителство диктува правилата и трябва да му се дава каквото и да поиска. Тази маргинализирана аморфна маса от скъпо платени горбачи, от които нищо не зависи и служат просто като параван за фасадната демокрация, искат още кръв да се лее. За тях мира не е ценност и считат, че добруването на народите, които са ги пратили там, минава през още война, разруха, санкции, респективно инфлация и икономически колапс. Но тази главоломното покачване на цените не им пречи, защото получават огромни заплати и всъщност се държат като гастарбайтери, които отдавна са скъсали с реалността и въобще не се интересуват от битието на народите, които се затрудняват да си осигурят елементарни човешки потребности, като светлина, отопление, лекарства и що годе разнообразна храна. Във връзка с темата, свързана с енергийните доставки и за това въобще докъде стигна станалата вече прочута диверсификация, днес в студиото ни гостува господин Румен Овчаров, бивш министър на икономиката. Добър вечер. Здравейте, на вас и на зрителите. Господин Овчаров, докъде стигна диверсификацията? Докъде я докарахме? Както естествено до подкрушата, но това само да отворя една скоба. Онзи ден на пленума Петър Витанов отрече да е гласувал за тази резолюция на Европейския парламент. Отрече ли? Да, отрече и каза, че нашите евродепутати не са я подкрепили. В смисъл социалистите евродепутати не са я подкрепили. Сега тук виждам някаква друга информация. Не мога да кажа кое е верното. Не съм я гледал аз извадката от гласуванията. Ще публикуваме извадката от гласуванията. Само казвам какво каза някой наистина ли вярва, че аз бих казал по телевизията, ако днес не съм прегледал много внимателно извадката? Не мога, господин Ангелов, да пренебрегна нещо, което наш евродепутат казва пред органа, който го е пратил в Европарламента. Нещо. Той го каза пред всички. Пред всички на пленума в събота. Но да се върнем, ако искате, за диверсификацията. Сериозно също, как така пред всички ще кажеш нещо при положение, че черно на бяло пише как си гласувал. Двама евродепутати, социалисти са гласували за. Какво каза той? Браво. Ще го поканиме. Кане го най-официално. Нека да дойде да ви обясни. Да заповяда и да обясни, като разбира се, аз ще публикувам и стенограмата, естествено. Сега за диверсификацията. Сега, много пъти съм говорил на тая тема, че всичките тези абракадабри, диверсификация, либерализация, свободен достъп на трета страна и така нататък, които бяха свързани с измисления преди 13-14 години трети енергиен пакет, имаха една единствена задача – да ограничат доставките на руски енергийни ресурси за Европа. Никаква друга. Както виждате, сега диверсификацията всъщност се оказа да си купуваме газ от Съединените американски щати и от други източници, но предимно от там. Между другото, вие говорите за дълга на Съединените щати – 31 трилиона, но някак европейските държави, техните ръководители и самия Европейски съюз пропуска един дребен факт. Големият бенефициент от увеличените цени на енергийните ресурси не се казва Русия, се казва Съединени американски щати. Сега се сети полския министър-председател да каже: чакайте, вие от Норвегия, дето тук ви плащаме петорно и шесторно по-скъпи цени, дайте някак си да се поразпределим печалбата, дето я имате. Мислите ли, че норвежците ще споделят печалбата си? Съмнявам се, не съм чул такива традиции. Съединените американски щати на практика тия 60 милиарда, които вече са дали като помощи, те са си ги взимали от нашите джобове. Нашите джобове, защото ние плащаме на Шиниер и на разни други доставчици на LNG терминалите на тройно и четворно по-високи цени. Добре, но това все пак надежден доставчик ли е? Смисъл, може ли това да бъде планирано? Какво му е надеждото? Може ли българската икономика да планира тези доставки в дългосрочен план и те да заменят руските? Да ви кажа все пак дори на по-висока цена. Какво загуби България благодарение на тези доставки? Ако бяхме продължили с доставките от Газпром, цената за юли ще да бъде 125 лева 86 стотинки. Тя беше 186 лева 47.
За август щеше да бъде 206,90, тя беше 297. За септември щеше да бъде 205, тя беше 352. Сумарно, за трите месеца България плати 540 милиона лева повече. Разбирате за какво говоря? 543 милиона лева повече. Добре, сега, имаше в НДК мероприятие, на което дойде и председателката на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен, беше Илхам Алиев, други ръководители, Стево Пендаровски и така нататък, въртяха един кран. Този кран го въртяха 3 пъти. Бойко го въртя, Кирил Петков го въртя, реши и Румен Радев да го въртя. И Румен Радев го завъртя в деня на размисъл. Казаха, че въпросът е решен с доставките на газ и тази връзка, която се прави с гръцката газопреносна мрежа. Не, тя не е връзка с гръцката газопреносна мрежа. Тя е връзка с така наречения газопровод ТАП. С гръцката газопреносна мрежа връзката още не е направена. Тя трябва да се направи, ако искаме действително да правим някакви взаимни такива слапи. Този въпрос е изключително важен, защото той позволява намаляване на цената. Но тук стои още един въпрос, който някакси никой не го задава. 240 лева стана цената от тия 350 и няколко, които беше през септември. Само че цената на природния газ, който идва по газопровода от Азербайджан, е 68 лева на мегаватт час. Али схващате разликата между 68 и 240? Голяма е. Не е голяма, е 4 пъти. Да. И как така се случва 4 пъти разлика, при положение, че потреблението в България е паднало толкова много, че в момента това, което доставяме от Азербайджан е повече от половината от необходимите ни количества. Какви са цените, на които доставяме от другите количества? Не знам, вие кажете, аз... Цените са фантастични. Същите тези пари, за които говоря, че плащаме на Съединените американски щати за LNG доставките. Да, но някой казва, че няма терминал, нямаме запазени лотове на терминали, за да разтовариме дори това. Той президента каза, ние прекратихме практиката. Да правим търгове, да доставяме, да договаряме танкери, без да имаме слотове на терминалите. И те започнаха да правят търгове, без да имат договорен нито един слот. Нито за ноември, нито за декември, нито за следващата година. И да кажем, за следващата година те първо ще се правят търговете, но за ноември и декември. Единствената възможност се правят търгове при положение, че няма къде да бъде разтоварен. Единствената възможност е доставчика да има слот. Той да си е осигурил слота и доколкото знам, за ноември месец случай е такъв. Ясно. Тоест, за тази зима газ ще има. Ако бяхме достатъчно умни... На по-висока цена, но ще има. Ако бяхме достатъчно умни и не бяхме прекратявали договора с Газпром, България щеше да бъде на огромен плюс от всичките тези така наречени кризи. Защото ние в момента към месец август имаме изнесене над 9 милиарда киловатт часа електроенергия. 9 милиона мегаватт час. С цена над 500 лева за мегаватт час и приходи над 5,5 милиарда само за този период, до август. 5,5 милиарда? Само от износна електроенергия. Ако не бяхме направили глупостта с природния газ с Русия, ние нямахме да имаме никакъв проблем с доставките. Цените на природния газ в България щяха да бъдат значително по-евтини, отколкото във всички останали държави, защото те сега цените падат. Но защо падат? Падат, защото, не знам, може би са много умни, но европейците напълниха хранилищата си при възможно най-високите цени на природния газ. Тогава, когато бяха 250-300 евро за мегаватт час. Може би паника се създава. И паника. Ама политиците не смяха. Сега нали разбираш, че за да ползваш този природен газ, който е нагнетен в хранилищата, ти ще трябва да го ползваш на тази цена, на която е нагнетен. Плюс цената за съхраняване. Какво ще се случи с отоплението? Какво ще се случи с индустриите, които ще трябва да работят в Германия? За индустриите, за Германия, между другото,
не малка част от българската индустрия работи за германската, особено в сектор автомобилостроене. Много компоненти се произвеждат. Тя не е зависима от природния газ. В този ред на мисли, прекъсването на взривяването, т.е. терористичния акт, който беше извършен по отношение на Северен поток, едно и неговото практически изваждане от строя, до какво ще доведе? Смисъл, как Германия ще оцелее икономически? Откъде Германия ще набави енергоносители? Много беше забавно, нали, когато се опитаха отново да пробутат тезата, че руснаците, нали, пак сами тя не можа да пробие. са си взривили газопроводите. Не можа да пробие тази теза. После ликуваха. Между другото, така с апломб се съобщаваше това нещо, с радост. Отново тия ненормални руснаци, нали, които сами си бомбардираха атомната електроцентрала. Всъщност, вие забелязахте ли кога спряха бомбардировките срещу Запорожката АЕЦ? Обърнахте ли внимание? Не. Спряха тогава, когато една ракета съвсем случайно падна близо до южноукраинската атомна електроцентрала. Украйна, освен Запорожката централа, има още 3. Едната е южноукраинската в Южна Украйна, другата е Хмелницката, която е в Западна Украйна, и третата е Ровенската, която е в северната част, много близо до границата с Полша. Та мисълта ми е, че има една индийска поговорка: когато човек живее в стъклена къща, не се замеря с камъни. Затова ще счупи. Защото някой от минувачите ще дигне камък и ще му го върне. И като му го върне, къщата ще се счупи. И когато падне ракетата до южноукраинската, изглежда на Зеленски му штракна нещо в главата, че това, което се случва с Запорожката централа, спокойно може да се случи и с неговите 3 централи. Господин Овчаров, Зеленски, аз не мисля, че сега коментираме. Не ми изглежда. Казвам го от гледна точка. Аз не мисля, че този човек управлява това е друга тема. държава. Ако искаш, ще го обсъдим и този въпрос. Но го казвам от гледна точка и на днешното развитие на ситуацията в Украйна. И с днешните удари върху инфраструктура. Преди малко казах, че Европейския съюз не трябва повече да бъде разглеждан като свещена крава. Това е един ситуационен съюз, в който са събрали група държави, съюзници, но аз мисля, че ситуацията, която тогава е съществувала и благодарение на която той е възникнал, днес е много по-различна. И продължение на това, което и вие казахте, аз мисля, че за Германия идват не много лицеприятни времена. Аз малко се отклоних, но да ви кажа по въпроса за взривовете на газопроводите. Значи, там губещите са 2 страни, преди всичко. Първата страна губеща е Германия. Тя губи както в тактически, така и в стратегически план. Да. Втората губеща страна е Русия. Разбира се. Която също губи както в тактически, така и в стратегически план. Защо в тактически? Защото на практика от тук нататък Германия вече няма никакви резервни източници за доставки на природен газ през следващата и през последващата зима. Ако, разбира се, се абстрахираме от факта, че едната тръба на Северен поток 2 е в изправност и тя може да бъде използвана. Но за това трябва съответните политически решения да бъдат взети в Германия, които в настоящия момент трябва да бъдат взети същите политически решения и в Русия, не само в Германия. Да. И втория въпрос, който е по-важен, защо стратегически? Защото по този начин бяха взривени едни стратегически взаимоотношения между Германия и Русия, градени през последните почти 80 години след края на Втората световна война. Благодарение на които отношения, особено през последните 40 години, даже повече от 40, Германия изгради голяма част от икономиката си. Сега това отива по дяволите. Но което е по-страшното? Всички резервни варианти за Германия от тук нататък са в ръцете на Полша, която спря газопровода Ямал поради санкциите на Европейския съюз, и в ръцете на Украйна, която вече спря едната нитка, по която се доставяше газ за Европа, и остави само едната. В момента, в който Украйна реши но Украйна продължава да осъществява транзит. Все още. Но тя може да го спре тогава, когато реши. И на практика това се случи, ако си спомняте, само една седмица след като Шолц заяви, че няма да доставят танкове,
и няма да допуснат така интензифицирането на войната до сблъсък между НАТО и Русия. И буквално няколко дена след това гръмнаха газопроводите. Каква е разликата, господин Овчаров, между образно зависимостта от Путин и тази от Илхам Алиев? Само в цената ли? Аз не мисля, че имало зависимост от Путин. Това, което го разказва... Това беше основният мотив да се прекратят взаимоотношенията с Газпром. Или поне ние, обикновените хора, така го разбрахме. Не, това бяха приказките на нашите тук папагали, които повтаряха папагалите от Европа. Ако някой може да даде една нормална причина, поради която ние се отказахме от доставките, трябва да я кажем, но никой не е казал. Но отказа е факт. Факт е, ние не получаваме газ и аз ви показах какъв е резултатът само за 3 месеца. Да, този резултат е постигнат. Това питам, това е толкова разликата между зависимостта от Путин и Илхам Алиев. Може би дори риторичен въпрос, защото цялата тази демагогия, която се разви тук за няколко месеца, доведе именно до този резултат. 500 и колко милиона? 43. Да. Всъщност, той простичкият въпрос е съвсем друг. Кой е националният интерес на България? Да има сигурен, надежден и евтин доставчик на природен газ, предсказуем, както като надеждност на доставките, така и като параметри като цена, или да изпълнява волята на хора, които според мен не се знаят какво правят. Но тук има още един въпрос. Аз съм го задавал и друг път. Кой и как реши, че в дадената ситуация, нали, Русия е лошия? Кой български орган? Никой. И по какъв начин каза, че да, руснаците са лошите? Миналата година по това време, примерно. Моето обяснение е много просто. Има един информационен насив, една пирамида, на върха на която стоят няколко англоязични издания, ако мога така да ги нареча, като Reuters е едно от основните. И информационният поток слиза надолу и тук, за съжаление, журналистиката и въобще анализите, всичко се свежда до преписване. Не е съвсем Даже така, вече няма, господин Овчаров, и елементи на разсъждение. Буквално се свежда. Аз ще си довърша мисълта, но ако беше така, тези издания нашите тук издания щяха да ни кажат какво се случва и какво предлагаше, примерно, Илон Мъск преди няколко дена. Те му изключиха спътниковата система, нормално. Не е така. Човека предложи според него възможен вариант за изход от кризата. Те го заклеймиха. Не, те го заклеймиха, ние даже не разбрахме какво предлага. Ние и не разбрахме, че ОПЕК е съкратил добива с 2 милиона. Нашите медии преди 3-4 месеца занимаваха всеки ден по телевизиите как Илон Мъск се отказал от Twitter. И защо се отказа? Аз ви казвам, че съм си направил труда да го анализирам това. Същото е по CNN. Все едно гледате някакви предавания за лунатици. Все едно се излъчва психодиспансер. И тук това нещо никой не смее да... Затова ти казвам, че ние сме още по-зле, отколкото онези. Защото там това, което казва Илон Мъск, излезе, заклеймиха го, но излезе. Докато в България това по нашите официални медии го няма. Не знам дали сме по-зле. Как да не сме? Ние надминахме в слугинажа си. Да, разбирам ви, обаче, за съжаление, това няма как да се съглася. Онази държава с 31 трилиона дълг се управлява в момента от формално, де юре, от човек, който преди няколко дни на някакъв публичен форум викаше по име починал конгресмен преди месеци. Аз защо почне да говоря за това? Се здравиства с въздуха и така нататък. Това е много притеснителна ситуация, нали? Ако преди месец се абстрахираме от хумора. Преди година, тогава, когато Русия искаше 2 простички неща. 2 простички. Украйна да не влиза в НАТО и да се спазват Минските споразумения. Минските споразумения всички ги знаем какви са. Нали? Да, гарант беше Емануел Макрон и Ангела Меркел. Те са подписани от Оланд и Меркел. Макрон се включи по-късно в така наречената нормандска такава. Минск 2 е Емануел Макрон. Не. И Минск 2 е при Оланд. Провери го.
Ще проверя и за Витанов, дали е гласувал и за Емануел Макрон. Но както и да е. Както и да е. Значи, те искаше тези две неща. Сега всичките тези, които в момента са до такава степен възмутени от Русия, че бомбардира граждански обекти или каквото и те го наричат, макар че руснаците така, че е военна инфраструктура и инфраструктура, която има и военно значение, тогава някакси 8 години не забелязаха какво се случва в тия двете области. Те са забелязали, не само, че са забелязали, да си има план и организация. Въпросът е защо една държава, която не изпълнява споразумение, по които Европейския съюз е гарант, изведнъж се оказа невинния в цялата работа. Жертвата е невинния, на този, на който трябва да му се помага, да се бъде оплакван ежедневно. Въпросът беше, кои са българските институции, които тогава взеха това решение, че Украйна е правата, а Русия е грешната. При положение, че Украйна не изпълнява споразумение. Не може да взимат никакви институции и решения. Господин Овчаров, аз съм по-млад от вас и живея с усещането, че се намирам на територията на колония, която има генерал-губернатор и той ги преценява тези неща. Имаме президент. И формално имаме правителство, то формално има и Европарламент. Те участваха миналата година и в срещи на НАТО, и в срещи на Европейския съюз. И там всичките в захлас твърдяха как всяка страна има право да избира партньорите си и къде да участва. Не само това, те години наред ми насаждат, че всеки народ има право да си избира бъдещето и така нататък. Нали? Един идентичен референдум в Черна гора го признаха моментално на другата сутрин. Този в Донбас е престъпен. Искам само да кажа, че приказките за това, че как да кажа, нещата са под контрол, не са под контрол. Войната тепърва започва. Специалната операция вече завършва. Някои се правиха, че не разбират каква е разликата, включително и военни министри, между специална военна операция, когато се щади гражданска инфраструктура, въобще важна инфраструктура, и инженерна инфраструктура и истинската война, сега ще започнат да разбират какво е това. За съжаление. И цената ще я плащаме отново всички ние. И преди всичко нещастния украински народ и нещастните хора в онези части, които са там, до фронта от Русия. Винаги, господин Овчаров, най-висока е цената за териториите, на които се води войната. Така е, за съжаление. Ясно, за съжаление. За Съединените щати тя няма да може да има такава цена. Напротив, мисля, че те ще опитат да изпомпат капитали от Европа, както в момента се случва от Германия, за да може вече тръгнаха химическите компании от Германия. Да се спасат и автомобилстроителни. Въпросът е къде ще отидат работниците? Обикновено с капиталите се изнасят и технологиите, респективно и кадровото обезпечаване. Част от него. Част. Така? Бачкаторите и работниците ще остават тук. Тези не им трябват. Те ще останат тук на социални програми, които ще бъдат поддържаме, докато имаме тази възможност. Сложна е много ситуацията. Защо довършването на проекта АЕЦ Белене някакси отпадна от дневния ред на политическата ни върхушка и всички се отдръпнаха от него? Не е ли най-логично в този момент да се инвестира в нови мощности, които произвеждат ефтина електроенергия? Аз ви казах две числа. 9 милиарда киловатт-часа Вие ми казахте за приходите 5 милиарда и половина. Да, и 5 милиарда и половина за 8 месеца приходи. Защо с тия пари не си довършим до края на годината проект? приходите ще станат 8 милиарда. Тоест на практика за една година, тъй като голямата, 80% от тези приходи са от АЕЦ Козлодуй, за една година АЕЦ Козлодуй ще събере пари, необходими някога, както беше по разчетите 2006 година, да за речем, че сега е с 50% повече. Да, нека приемем, че един. Значи няма да бъде за нас, ще бъде за година и половина. Да. Добре, защо? Това, не, БСП не го е снемало от дневния ред. То е включено в платформата. Едната централа АЕЦ Белене е в краткосрочните мерки, АЕЦ Козлодуй 7 и 8 блок е в дългосрочните, защото там има неща, които трябва да се изясняват. Тоест следващия път, когато БСП седне да преговаря за съставяне на правителство, би поставил това като условие. Той този път беше поставен. Беше поставено, но тъй като там коалицията беше сложничка, го написахме изграждане на нова ядрена мощност след провеждане на анализ за това къде в Козлодуй или в Белене. И започна ли анализ? Не, никой не си мръдна пръста.
Това сме говорили многократно. Така. Това повече не бива да се случва, според мен. Поне. За съжаление, по този начин се създава едно усещане, че партията не е достатъчно силна, за да може да отговаря за действията си, респективно. Не мисля, че точно това е случай, който участието и във властта почва да става мираж в очите на някои гласоподаватели. Те не ни подкрепиха, нали, на тези избори. Ако трябва да влезем в тази тема, тя е малко по-сложничка. А и въобще за партията, ако трябва да поговорим, може би не знам дали имаме време вече. Ще намерим някакво време. Така ли? Да. Добре. Телевизията е на партията. Резултатите са, как да кажа, катастрофални. БСП такива резултати не е имала. Причините са различни. Според мен основната чисто политическа причина е, аз го нарекох април месец миналата година, след изборите, така нареченото политическо рейдърство. Не знам дали зрителите знаят какво значи рейдърство. То е общо взето пиратство. Рейдърство се използва сега в съвременната икономика, тогава, когато се присвояват активи на една фирма с участието на вътрешни информатори. Помагачи. Да, вътрешни помагачи. Това се случи с БСП през април месец миналата година. Когато на БСП беше отнет основния политически актив, който тя имаше. А това беше актива и на основна опозиционна сила за последните 6-7 години срещу ГЕРБ. Беше отнет, разбира се, съдействието на най-различни помагачи, и вътрешни, и външни. Добрата новина е, че крадците вече са извън парламента. Това бяха преди всичко Има такъв народ и там още една партия, която вече не си спомням как се казваше. И да, ама сега, например, ти продължаваме промяната. Те яхнаха до някъде метлата на същата... Да, държат се. Да. Като... Но пък, ако има добра новина от последните избори, участието на БСП в властта, аз бих я видял така. БСП вече все пак успя да излезе от тая ситуация на рейдърство, изпразнена от политическо съдържание. БСП вече не е част от статуквото. Върна се в ситуацията на БСП да бъде част от промяната, в кавички. Разбира се, всеки го разбира по един или друг начин. Нашата партия е особена партия. Чета сега тук с интерес всичките писания на така наречените искащи оставки хора. Между другото, трябва да кажа, че аз съм, може би, човека, който най-ясно е казал на Корнелия какво и как трябва да се направи, защото още април месец си казах, че политическото време не тече със същата скорост, както астрономическото. И нейният втори мандат, макар и сега започнал, защото тя беше избрана буквално 6-7 месеца преди това, може да се окаже, че е завършил много по-бързо, отколкото ще свърши 4-те години. Затова сега е времето да седнем и да помислим как да направим промяната. Но тази промяна да бъде организирана, управляема, без скандали, без истерии, защото не можем да изпуснем от внимание факта, че преди по-малко от година Корнелия беше избрана от колко? 60 хиляди. Почти. 60 хиляди члена на Българската социалистическа партия. И не може 60 или 50 или 60 с извинения, нали, истерични кресливци да елиминират този вод. Така мисля и аз, не е редно. Не е нормално и не е редно. Затова още повече те нямат механизъм. Он е устав, който са го приемали 2017 година. Аз съм участвал. Поставете механизма, ама как вие гледате на това, което ви казвам? Станишев дава заявка, че ще се връща да реформира БСП. Ще стигнем и до това. Нямат механизъм да го направят. Те си мислят, че сме още в уния години от преди 2017, в които се забират 10, 15, 20 човека много умни, организират си там контрапреврата или преврата и нещата тръгват и на Конгреса всички гласуваме. И аз съм участвал в такива мероприятия. Ситуацията вече не е така. Ако Корнелия сега не каже, аз няма да си подам оставката. Никой не може да мръдне. Вчеров утре, ако Корнелия Нинова, да речеме, размисли и реши, че иска да сложи край на това да бъде ръководител на Социалистическата партия и каже, аз утре сутринта си тръгвам.
Тя на кой да предаде ключа, печата? Не става така. Кой е този, който ще бъде... Ето за това аз не приемам този натиск. Още повече, то натиск е да си тръгне сега, веднага, без да сме наясно какво правим утре. Затова им казах и на другарите в градския съвет и оня ден на пленум. Да, промяната е необходима, но на БСП ни трябват повече скандали. На нас не ни трябва, как да кажа, по-голяма аудитория. Защото оня ден аудиторията на Позитано беше 140-50 човек. Сега искаме да я направим в зала 1 на НДК да бъдат 1500. Нали? За да бъде още така по-хубав скандал. Да, конгрес ще има, но този конгрес ще има сериозна работа. Той ще помисли за необходимата организационна реформа в партията, ще помисли за необходимите промени в програмата на партията, в какви насоки. Ако е необходимо да се направят промени в устава, което тези всичките другари искат, и едва тогава вече решаваме и въпроса с лидера. От друга страна, няколко пъти съм ги питал, добре бе, вие какво предлагате? Защото той искане на оставката на някой си, така без да кажеш защо го искаш, каква политика предлагаш? То си е най-елементарен кариеризъм. Стани да седна е най-елементарен кариеризъм. Не само, той никой не казва да седна. Няма го този, който с името си, с лицето си да застане и да каже... Имаше. Не дай така. Има. Има. И вчера, оня ден на пленума, даже някои от тях твърдяха, че те са самоизградили се политици. Сами са направили. И аз, когато го попитах, ти наистина ли го говориш това? Може ли да бъдеш политик, без на теб да ти е повярвал поне един човек от другите? За да станеш политик, трябва да ти е повярвал първо някой. Един, двама, трима, после организация, после партия, после обществото. Какъв си такъв политик, който сам се изграждаш и сам си доволен от това, който се изграждаш? Не става така в политиката. Политиката е колективен спорт. Но какво предлагат те? Онзи ден чета в позицията на градския съвет, ако ръководството на БСП не знае какво е лява политика, БСП знае. Ако ръководството не знае, БСП знае. Да, БСП знае. И аз попитах, добре, какво е то? Значи, лява политика не е повишаване на пенсии, не е повишаване на заплати, не е повишаване на майчинство, не е по безплатни учебници, не е безплатни детски градини, не е семейно подоходно облагане. Кое е лява политика? Не е прогресивно подоходно облагане. Кое е лява политика? Светнете ме. Не, лявата политика било европейския дебат. Европейския дебат, аз ви прочетах току-що. И аз тогава ги попитах, добре, какъв успех? С него започнах, с европейския дебат. Какъв успех не донесе европейския дебат? В Швеция? Никъде, аз вече ви казах, са маргинализирани. В Франция, в Италия онзи ден. Няма. Да не говоря за Унгария, да не говоря за Чехия. Приключиха. Остана за какъв Шолц в Германия, който според мен ще приключи политическия си път сега след няколко месеца. Това е друга тема. Така че сега, нали знаем всички, че левицата и левите социалистическите партии са тръгнали от защита на права. Защита на права на работници, защита на права на жени, защита на права на деца, населени, на колониални държави и така нататък, и така нататък. Антифашистски много от тях. Така. Да приемем, че трябва да защитим, ако трябва да защитаваме правата и на ЛГБТ обществата. Ако трябва да ги защитаваме. Добре. Ама това, само че кои права? Не може това да бъде в центъра на... Първо някой трябва да ни каже кои са тези права, които са нарушени. този етап няма да ви го кажа. Това е също, както не ви казах, защо Русия е лоша, Украина добра. Това е също и с това нещо. Може ли това да бъде дебата, около който да формираш новата лява политика? Нали? Няма да говорим за пенсии, заплати и за всички други социални неща и за облагане на свръхпечалбите, защото от една година ме боли езика да говоря. В България има фирми, компании, хора, които натрупаха огромни пари от компенсации. Не само това, господин Овчаров. Ние облагаме труда, а не облагаме капитала. Това е друга тема. Въпросът е, че сега Европейския съюз вече започва да облага свръхпечалбите. Но ние още не го правим. Дано в новата програма да намерим местата неща. Благодаря ви, че бяхте гост днеска. И аз благодаря, Май. Преминахме малко времето.